Добър ден, Георги Цеков са вас. Може би това, което стои точно пред вас в момента, като гледате клипчето. Намираме се в град Видин, село Грамада. Това автомобил ВАЗ 21013 и Лада 1200 SD-то е написано там, нали, в това в талона. Играта е следната. Днес, където се снима видеото, се обаждам на Лев Финс. Момчето там ми казва, че колата ми е бракувана служебно, или поне така ми каза, не можах да чуя. Защо е бракувана служебно? Защото казва, че е тотал щета, не можела да се оправи. Пратили са на адреса на собственика Демек баща ми бележка някаква, която аз проверих почтата кутия и на село, което сме в момента. Това е селото, тук са козите ядат, нали? Моля към мен, защото иначе не е интересно. Да, тук едат козите. На село в пощата, в Видин, в града, няма такава бележка пратена. Господина каза, че трябва да се явим в офиса. Здравейте, не знам дали сте вие, който го гледате това дете. Нали? Почухме. И казва, че колата е бракувана служебно, защото, нали, тотал щета, не мога да се движи. Значи катастрофата, сега ще обясня. Катастрофата става в София на кога? 26 срещу 27 април. 26 срещу 27 април. Сега сме 10 юни. Колата седи един месец в София. На същия ден след катастрофата, там има документ, че ни са описани тотал щетите. Интересно ми е как тая кола е отишла в вашия офис, там зад Парадайс, или какъв беше на мол, на собствен ход, и там двама възрастни хора, уважавани от мене, нали, 60 и некои си навър. Момчета здрави, стабилни. Оцениха колата, писаха някакви неща. Нали. Пет пъти ми намекнаха, че тази колата тази щета. Аз им обясних, че тази кола ще бъде тази щета, ако е като колата на виновничката. На виновничката колата в момента на катастрофата, или там след катастрофата, дойде репатрак, дигнае, тя колата беше разпадната. Този автомобил е на колко? 35 години някъде, дойде на собствен ход след катастрофата, снимаха едно друго, даже хората се кефиха, някакви съжаления, може би малко по-нависоко, не да се виждаме. Аз виждам се, браво. И описаха момчетата с пукан радиатор, престоя един месец в София, днеска 10 юни, пристигнахме от София до Видин. Във Видин пристигнахме на собствен ход. Ето с тази бангия, нали, която е тотал щета. Моля да покажете, да, дупката, която уши тече вода, нали, радиатора трябва да се смени, не знам още какво. Ето тук е удара. Явно толкова много огъна този калник, че просто е изпаднал в сингулярност или черна дупка. Не знам, това е антиматерия, никога никъде не мога да се намери такъв калник за някакви пари да се смени. Да, направо тя не ме иска вече тази кола. Автомобила явно оценен на 600 лева тотал щета. Значи за 600 лева, господини и госпожи или госпожи, седете, гледате това клипче, може да си купите впрегатно животно, което се впрегва в отсреща онази, там онова нещо с колелете, наречено каруца, дащана. Дъщаната каруца е с шинени колела, гумената каруца е с гумени колела, може би от такава кола. Мисля, от такава кола също става да се направи каруца. Момент само да видя колко време ми остава за видеото. Къде пише, бе? Опа, имам една минута, даже по-малко от една минута. Значи искам да ме разберете, че автомобила ми не е тотал щета, измина 300 км точно днес, без да има абсолютно никакъв проблем, вози като западна кола, защото това е реставриран автомобил и некъв си чичак там отсреща, или не знам какъв е, дед го гледа, или там отвън, където са описва някакви мери и у него бутат рушвети само и само, примерно, тук има дръскотина и дай го пишеме, тоя фар целия щупен, да вземе песни, а не елате за фарама без кружката, защото кружката още 150, понеже е бил лукс, не знам си какво там лупи путки майни. Нека оправим така нещата, да не ми се бракува колата, да може да си взема там някакви 300-400 лева, и да приключим тази пълната простотия, защото и каско не мога да направя. Чао, довиждане, нека може да...